То ще направи нещо, няма да се смееш. Добре. Ще импровизирам. Добре. Джордан какво ще каже? Виж ме къв съм як, виж ме къв съм тър. Здравейте и добре дошли. В момента се намираме в Corner Life Club. Благодарение на технието съдействие можем да направим така желаното от нас интервю с Джордан. Всяка песен е хит. Как успяваш? С много голямо желание, с много голяма любов работиме и наистина даваме всичко от себе си за това да създаваме хубава продукция и да радваме хората. Човек, когато си работи работата с желание и когато твори, мисля, че нещата винаги се получават добре. Ти ли си всъщност инициатора или от тебе ли идеите за песните или ако не е тайна, разбираш? Работиме съвместно с Даниел Ганев. Има доста добра така симбиоза между нас и работата в екип винаги така се отплаща доста добре, особено когато има хубава енергия, хубава емоция. Ние сме си приятели преди всичко. Всичките идеи, които сме правили до сега в песните ни, са породени от едно добро приятелство. Ако искам да попитам Джордан, това е истинското име ли е или е псевдоним творчески, така да кажа? Хората, които знаят и следят моята кариера, знаят, че моето истинско име е Йордан. Джордан си го измислих още като бях ученик и още тогава имах голяма мечта да пея и да се занимавам с музика и още като дете си измислих псевдонима. Това е веднага следващия въпрос. От коя възраст усети, че искаш да си на сцена, че музиката е твоя живот? Ами от много ранна детска възраст. Аз пак ти казвам, бях наистина ученик, може би 3 или 4 клас, когато обяснявах на всичките ми съученици как един ден ще стана много известен певец и как ще занимавам с музика. И много се радвам, че мечтите ми се сбъдват и че хората така ме подкрепят и харесват това, което правя. Ти си много обичан и както казах, всяка песен е хит. В момента си на най-високия левел, който е. Всъщност да попитаме Джордан за публиката. Джордан свободен ли е? Джордан не е много свободен. Може би сега разбихме някои мечти, но все пак знаеш каква е ситуацията в България. Какво би пожелал или какво би казал на българите, които са в чужбина? Аз съм обикалял много в чуждите страни, съм пял на много българи, които живеят в Германия, в Холандия, в Испания, в Италия, в Австрия. Общо взето съм обиколил цяла Европа и знам, че наистина има много българи, които живеят навън. Какво мога да им пожелая, освен да са много здрави, нека Бог да ги пази и да ги благослови с много работа, защото повечето от българите, които са избягали навън, са заминали с идеята да работят и да имат по-добър живот, да изкарват по-хубави пари. Така че нека да им се сбъднат всички мечти, да бъдат много здрави и да имат много хубава работа, да изкарват хубави пари, да имат по-добър живот. Благодаря ти от все сърце, че само да кажем, че всичко е съвсем спонтанно, не е оговорено. Благодаря на съдействието на Corner и на Джордан, че се съгласи и ти желая всичко най-хубаво. Благодаря, бъдете здрави!